Нека носим йощ срама по челото, синела от бича, следи от теглото. Нека спомен люти от дни на позор да тегне кът облак в нашия кръгозор. Нека ни отрича историята, века. Нека е позорно името ни. Нека беласица стара и нови батак в миналото наше хвърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни, щупените окови и дирите стидни, по врата ни още от хомота стар. Нека та свобода да ни бъде дар. Нека. Но ние знаем, че в нашето недавно има нещо ново, свети нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства огромни и силни плодни, защото там не иде, навръх планината, що небето синьо крепи с рамената, издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх. На безсмъртен подвиг паметник огромен, защото в Балкана има един спомен, има едно име, що вечно живее. И в нашата история, като легенда грее едно име голямо, антично, като Термопили, славно, безгранично, що отговор дава и смива срамът. И на клеветата струшава зъбът. О, Шипка! 3 деня младите дружини как прохода бранят, горските долини трепетно повтарят на боя ревът, пристъпи ужасни, 12 път, гъсти орди лазят по урвета дива и телая, стелят и кръв я заливат, бури подир бури, рояк след рояк. Сюлейман безумни сочи върха пак и вика: търчете! Там у сараите! И ордите тръгват с викове дивашки и грамовно въздухът разпра, върхът отговори с други вик: ура! И с нов дъжко шуми камъни и дърви дружините наши оплискани с кърви, пушкат и отблъскват, без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи и един враг повече мъртъв да положи. По шкалата екнат, турци се реват, насипи налитат и падат и мрът, идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат. Българи орловци, като левове тичат по страшния редут, не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е лют, 3 дни вече се бият, а помощ не иде от никъде, взора надежда не види. И братските орли не върчат към тях нищо. Те ще паднат, но честно, без страх, като шъпа спартанци под сганта на Ксеркса. Талазите идат, всички на щрекса. Последният напън вече е настал. Тогава Столетов, наший генерал, ревна гороломно: млади опълченци, венчайте България с лаврови венци! На вашата сила царят повери прохода, войната и себе дори! При тези думи силни дружините наши очакват геройски душманските орди, бесни и шумещи. О, геройски час! Вълните намират канари тогас, патроните липсват, но волите траят, щикът се пречупва, гърдите остаят и сладката радост до крак да измрат пред цяла вселена на този славен ръд с една смърт юнашка и с една победа. България цяла сега нази гледа. Този връх висок е. Тя ще ни съзре. Ако би бегали, да мрем по-добре. Няма вече оръжие.
Има хекатомба, всяко дърво мече, всеки камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа плам, камъни и дърве изчезнаха там. Крапвайте телата. Някой се изкряска и трупове мъртви фръкнаха завчаска, като демони черни над черни рояк, като турят, стропалят, като живи пак и турците тръпнат. Друг път не видели в едно да се бият и живи, и умрели, и въздуха цепят с демонски вик. Боят се обръща на смърт и на щик. Дружините наши като скала твърди, желязото срещат с железни си гърди и с песен се втурват в свирепата сеч. Като виждат Арно, че умират вече, и още миг ще падне заветния хълм. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес и още Балкана, щом буря зафаща, спомня този ден бурен. Шуми и препраща славата му дивна, като някой ек от урва на урва и от век на век.